промени за теб? Какво ще се промени? Не знам, много неща ще се променят. Главно, че ще бъдем ангажирани с доста по-различни неща от сегашното ни ежедневие. А кой град представляваш ти? Обзор. Обзор. И как от Обзор стигна до Мис България? Ами има се регионални конкурси, които съм спечелила Мис Обзор и съм дошла на този конкурс. Колко интелигентна се имаш примерно? Еми не мисля, че можем ние да даваме сами оценка за себе си. Тоест ти не можеш да примерно да кажеш примерно корен от 9, колко е? Корен от 9? Мисля, че е 3. Браво, значи все пак нивото тук е много по-високо от другите конкурси, така ли? Предполага се. А примерно ако те питам колко букви има в азбуката, знаеш ли? Знам. Колко? 30. Добре, ти си втората, която казва, така че трябва да те похвалим, имаш добри познания. Също ще питам, ако станеш мис България и почне такъв наплив от мъже, какво ще правим? Ами, може би вече е взето моето сърце, така че... Вече е взето? Да! Ама ти не си много сигурна, може би смисъл... Е... Зависи от кой пита. Не, не. Взето ли е сега последно или не? Взето е. Ти ли ще занимаваш първо с благотворителност, когато така свършим из България самия конкурс? Ами както и тя каза, това е една от главните мисии на миските, които трябва да изпълним така или иначе. Но да, бих се занимавала.